Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Вицепремиер, миналата седмица имахме питане отправено към Вас. То общо взето се отнасяше за стартиралите тристранни разговори, целящи да договаряне на мерки за реформи в ключови области. И по правилата на нашия правилник за организацията и дейността на Народното събрание и на парламентарния контрол, с подписите на необходимия брой подписи го превърнахме в разискване. Сега, уважаеми народни представители, ще ви представя проекта за решение и ще го мотивирам. Питането бяха 10 минути, така че може да, и по-бавно. Благодаря ви. В питането бяха визирани онези разговори, които последваха след направеното в края на миналата година съвместно предложение на работодателските организации и синдикатите към правителството да се договорят мерки за реформи в ключови области, които са формулирани както следва: бизнес среда, икономика, енергетика, демография, образование, пазар на труда и трудова миграция и социални въпроси. С подтеми, по които да се договорят повече от 40 мерки и законодателни промени. Тези разговори стартираха през януари тази година, като крайната цел бе подписване на тристранно споразумение по ключови теми под наслова за ускоряване на икономическото развитие на страната. Като идеята бе до края на януари да се съгласува и подпише тристранно споразумение по ключови теми за ускоряване на това икономическо развитие на нашата страна, а до края на април да бъде предложен един пакет от промени в Кодекса на труда. Ясно е от развитието на разговорите и от вашия отговор на питането миналата седмица, че това няма как да се случи, или поне няма да се случи в този времеви график, защото доколкото е известно, обсъжданията продължават и към момента, но отново ще спомена, че е странно, че това става на закрити заседания, при условие, че е необходим сложен баланс на интереси, широко обществено съгласие, и затова е недопустимо, че тези обсъждания и договорки остават скрити за българското общество. Не се съмнявам, че в държавата ни има много заинтересовани страни, в това число синдикати и работодатели, които правят усилия чрез социалния диалог, който се води в държавата, да се изясняват трудово-правните отношения, да се усъвършенстват. Не се съмняваме, че стремежът е да се транспонират най-добрите регулации, установени с директиви на Европейския съюз, на Международната организация по труда, Европейската социална харта и така нататък, но нямаме съмнение в това, че всяка една от заинтересованите страни ще следва и ще защитава своите интереси. Тристранното сътрудничество е важен елемент за предотвратяване на трудови конфликти и не трябва по никакъв начин да го превръщаме в предпоставка за възникване на такива конфликти. И въпреки че неформалните разговори не могат да бъдат укорими, е добре да се следва и да се спазва правната рамка на тристранното сътрудничество, а тя е очертана в разпоредбите на Кодекса на труда и се изразява в консултации, чрез дискусии и компромиси между държавата и представителите на организациите, представителните организации на работниците и служителите и на работодателите, в регулиране на трудовите и осигурителните отношения и по въпросите за жизненото равнище. Тези консултации се водят в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество и са публични. А така наречените разговори не са публични, дори може да се каже, че са засекретени. Дори народното представителство, което трябва да е в течение на тенденциите в тези консултации, в случая с въпросните разговори, които се водят повече вече от 2 месеца, с различен интензитет, може да се информираме за тях от това, до което се доберат медиите. Разбира се, могат да бъдат затраяни въпроси и питания в рамките на парламентарния контрол, тъй като към синдикати и работодатели това е невъзможно. Такова бе и нашето питане от предходната седмица. Тогава вице-премиерът по икономическата и демографска политика, която е председател на Националния съвет за тристранно сътрудничество, даде информация за хода на разговорите, но не станаха ясни позициите, които поддържа всяка една от страните, не стана ясно и какви са политиките, които следва българското правителство в тези разговори, за да гарантира трудовите права на българските работници и служители. Станаха ясни редица неща по разговорите, но не получи ясен отговор въпросът: защо тези разговори не се водят официално в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество и защо не са публични? По чия идея е това засекретяване? От кого се плашат разговарящите? Остава съмнение, че обществото се изолира от тези разговори, за да няма неудобни въпроси. Например, има ли искания и компромиси от някои от страните, които са в ущърб на някого или на цялото общество? Наблюдава се, че работодателските организации са предприели мащабна офанзива срещу трудови права, и което е по-опасно, тази офанзива е маскирана като реформи за ускорено икономическо развитие. В това няма нищо изненадващо и нищо неочаквано, защото е в техен интерес. Няма изненада и в позицията на синдикатите, които ще дадат отпор на това, защото защитават интересите на своите членове, работници и служители. За съжаление, трудно е за разгадаване позицията на държавата в тези разговори. Особено когато става въпрос за гарантиране на трудовите права на българските работници и служители, например при обсъждане на възможностите за въвеждане на удължено работно време, за увеличаване на часовете за извънредния труд или пък за утежняване на процедурите за отпускане на
обезщетения за временна нетрудоспособност. Разбира се, че е необходимо да се договарят и решават редица въпроси, като например изработване на действащ механизъм, по който да расте минималната работна заплата, минимално почасово заплащане, да има визия как ще растат доходите на работещите българи в краткосрочен, средносрочен и дългосрочен план. Как ще преодоляваме недопустимите неравенства? Как да се уреди заплащането на нощния труд? Да се въведат ли и правила при сумираното отчитане на работното време и за кого и как да се въвежда такова отчитане на работното време, защото сега се допуска прилагане на сумирано изчисляване на работното време навсякъде, включително и в държавната администрация, и то в нарушение на Конвенция 1 на Международната организация на труда и Директивата за организация на работното време на Европейския съюз, а също и нарушение в нашето законодателство, Кодекса на труда и Закона за държавния служител. И една деликатна тема – да се засили контрола върху болничните и да се уточни изплащането им, без да се посяга на интересите на работещите и така нататък. Разбира се, че трябва да мислим при тази липса на пазара на труда за възможности за внос на квалифицирана работна ръка, но само след като по всякакъв начин е защитен и гарантиран интереса на местната. Трябва да мислим и за цените на електроенергията и въобще за на енергоносителите и политиките при определението на цените им, не само за бизнеса, но и за населението. Защо обаче покрай тези важни теми се примъкват и други, които са отдавнашна мечта на работодателските организации и се отнасят за работното време, за извънредния труд и така нататък, но по които няма съгласие и консенсус нито между социалните партньори, нито сред обществото, не е ясно. И основателно съмнението дали под предлог подобряване на бизнес средата, увеличаване на икономическия растеж и осъвременяване на нормативната уредба, касаещо трудовото законодателство, не се крият други намерения. Например, осигуряване на несъразмерно големи права за работодателите за сметка на правата на работниците и служителите. Известна е максимата, че една лъжица катран е достатъчна да развали цяла каца мед. Така се поставят по въпрос добрите намерения. И когато това е съпроводено с частично медийно затъмнение, нещата вече придобиват други измерения. Може би най-болезнената и неен консенсусна тема е извънредният труд. И то сега на фона на все по-зачестилите се предложения от правителствата на различни европейски държави и на държавите от Америка, че бъдещето е в по-малкото часове работа за сметка на по-високата производителност. У нас на този фон се водят разговори и се обсъждат под натиска на работодателски организации, коренно противоположни идеи и законодателни промени, които да ведат до повече извънреден труд. А ако се съди по изявленията на представителите на управляващите, например министра на труда и социалната политика, тази идея се подкрепя от правителството. Дори оттам идва предложението сумарно допустимите часове извънреден труд на година да се отвоят от 150 на 300 часа. Това на практика ще доведе до възможност ежедневното работно време да се удължи повече от час. И това даде основание да се заговори, че държавата под натиска на капитала иска да въведе 9-часов работен ден. Нищо, че за сега се говори, че това ще става само след колективно договаряне между работодатели и синдикати. Рискът работниците да бъдат принудени да работят повече, а не това да става по тяхно желание, е съвсем реален. Като се отвори възможността, спиране няма да има. И сега, въпреки забраната за извънредния труд, това трудно се контролира, дори когато работника сигнализира за нарушение, дори когато се намеси инспекцията по труда. Мога да продължа да мотивирам необходимостта от прозрачност в разговорите и да пледирам те да се водят в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество или неговите подсъвети, както е по българското законодателство, и така се гарантира необходимата прозрачност. Аз искам да кажа, че не е лошо, че социалните партньори и представители на правителството са приели да се провежда срещи в различен формат, в зависимост от обсъжданата секторна политика, макар и с нерегламентиран в закона формат. Нека се набелязват теми от съответната област за обсъждане, да има гъвкост в обхвата и броя им. Хубаво е, че ще се правят и анализи, ще се водят дебати и ще се търсят общи виждане, но още по-хубаво е всичко това да става пред очите на хората на българското общество. Затова ние от парламентарната група на БСП за България предлагаме на Народното събрание на Република България да приеме следното решение. Задължава заместник министър-председателя по икономическата и демографска политика госпожа Марияна Николова ежемесечно да представя в Комисията по труда и социалната политика на Народното събрание информация за хода на преговорите между правителството, работодателите и синдикатите, целящи договаряне на мерките за реформи. Госпожо председател, позволете и една корекция в
текста на решението, което сте направили. Там последното изречение да се махне, като се основава на суверенното си право за гарантиране на енергийната сигурност и независимост на страната, да отпадне, тъй като поради технически причини е останало от предходно решение. Благодаря ви и очаквам подкрепа. Без като се основава, това отпада. Да. Няма да го подлагаме на гласуване, приемам го като техническа грешка.